От българското летище излитат самолети, които зареждат изтребителите, които победиха деца, които унищожиха училище. България от 20 години е окупирана държава. Тя е окупирана с подписването на договора за разполагане на американските военни бази. Тук не трябва да има нищо американско. Нито база, нито посолство, нито нищо. Тези където да са стъпили. Американският патрул, където да е стъпил, той носи само война. Разрушение под фасадата на демокрацията. Приоритет на българските управляващи, които и да са те, след тези избори, аз не участвам в тези избори, които и да са те, би трябвало да бъде благоденствието на българските граждани, не благоденствието на американските империалисти. Ние виждаме как най-мощната държава в света, Америка, е буквално на ръчно управление от Израел. И ние виждаме, че международният ред се спазва само когато им отърва на израелците и на американците. ППДБ това искат сега. Французите тук да си сложат ядрени оръжия и ако има война, директно тук да ни удрят. Значи Русия, която ни заплашва, е заплаха постоянно, а Иран, на чиято карта ние се озоваваме без да искаме, то е няма страшно. От няма страшно е най-страшно. Замесена. Аплодисменти, давам думата. Вижте социологическите изследвания, какво казват украинците.